Милена и обичам много Атина. Ще ви показвам много интересни места, които може да не сте ги виждали в други видеа. Много често съм гид на мои приятели, които идват в Атина, така че може да се възползвате. Ще оставя под видеото начин как да се свържете с мен. Ако сте в Атина, с удоволствие ще бъда ваш гид. Сега ще ви покажа, вие сте виждали сигурно много хора от вас на видеа, Манастираки, така известния площад, метрото е тук. Тук отгоре има едно заведение, което на 360 градуса се вижда Акропола и много красива гледката вечер за по едно питие. Ще се включиме по-късно, за да го видите. А сега ще ви покажа улицата на приказките. Казва се Little Cook, но има още едно заведение до него и въобще цялата улица е много приказна. Сигурно много от вас сте виждали. Но ще ви покажа и някои неща, които може би не сте ги виждали. От тук по Манастираки има много заведения, ресторанти, които може да се видят и да изберете. Ще ви показвам и се вика и пълно с чужденци. Както казах, имайте предвид, че на Манастираки не е много безопасно, тъй като има от всякакъв произход хора, така че пазете чантите си и багажа. Но ще ви покажа и много ресторанти, които наистина си заслужават, вместо да се лутате, за да знаете какво да ползвате. За метрото характерно ще ви кажа, че е хубаво да си взимате, ако сте примерно за 5 дена тук, карта, която струва 8,20 евро. И тя ви е за 5 дена, това е най-изгодното. Може да го ползвате за всичко, за трамвай, за метро, за рейс, абсолютно за всеки транспорт. В метрото, като слезете долу, си взимате картата за 5 дена. Може и с карта, може и кеш. И сега нека да покажа уличката на приказките. И ето е уличката на приказките. Буквално от метростанцията на Манастираки е на 2-3 минути. Тук има и други заведения. Тук вечер всичко е осветено. Ще ви го покажа и вечерта. Какви на дневна светлина. Украсата се сменя според сезоните. Магазинче, в което може да си напазарувате всякакви сувенири. Тук сервитьорите са облечени като приказни герои. Тук може да седнете, да пиете кафенце. Имайте предвид, че обикновено винаги е пълно с хора. Сега, обикновено вечер се събират. Прекрасна за деца, но и за големи, тъй като се пренасяте в света на приказките.
винаги е в изчакване. Ако идвате зимата, ето там, тази сграда, също е украсено много красиво. А другото помещение, което е на Little Hook, е тази синята сграда, която виждате в далечината. Там също е много красиво през Коледа. Буквално сте в коледна приказка. За съжаление, в момента се затворили. Хайде сега да ви вода до това заведение на 360 градуса, което, както казах, е точно на площад Синтагма. Имайте предвид, че вечер доста големи опашки стават, защото заведението е доста актуално. Ако ви се чака, казах, има опашки, ако искате по-рано, защото ето вече в момента е 6 часа и вече има лека опашка, но иначе е по-голяма опашката. Вие си до стълбите. Доста от ресторанчетата тук в Манастираки, пълно обикновено с хора. Зависи какво искате да ядете. Не препоръчвам, тези са по-скоро за бързо да се наядете. Ако искате нещо по-готово тук, аз съм яла, но зависи от предпочитанието. Ако искате нещо набързо да хапнете, да. Тук е пълно с ресторанти. Ще ви покажа кои са по-така елитни за добри цени. Препоръчвам сладолед. Много е хубаво. Виждате, има голямо разнообразие. Се отправите надясно тази уличка. Тук има много сувенирни магазини.
Гледката към Акропола, разбира се. Тя е почти от всякъде в центъра. Сега е месец май. Пак е пълно с туристи. Имайте предвид, че ако сте в събота тук, към 6 часа почти не може да си намерите такси, както и места за ядене. Ето това е едно хубаво заведение. Суфлаки, кебаб. Така че ако сте уикенда тук, си направете предварителни резервации за заведения и таксита, дори с Uber, трудно идват. Знаете. Ако минете покрай тази част, покрай разкопките, вижте там в дъното има доста руфтоп. Ето тук, там долу, много често. Често са руфтоп тук. Много е специфично. Руфтоп към Акропола. Площада Манастирак е буквално в централна част, откъдето може като едно цвете оттам тръгват много пътечки. Много интересни места. Може да влезете по уличките, да буквално да си изгубите. Добрия смисъл, разбира се. Атина са свикнали с чужденци, много са гостоприемни към чужденците, много помагат на чужденците. Тук и да се изгубите, веднага ще ви помогнат. Тоест осъзнават, че туризма е важен за тях и наистина всеки говори английски тук. Няма да имате никакъв проблем. Сега ще ви покажа много интересна църква с по-скоро иконата на Архангел Михаил. Е много специфична. Това е църквата. И ми дадаха да снимам и от това ви показвам снимка.
тази уличка, като продължите, има също много заведения. Сега ще покажа някои интересни. Обикновено вечер се пълни повече за любителите на хард рок. Тук може да минете. Има и брънч. Казва се Хард Рок Атина. Буквално от на крачки от площад манастира Сладолет Мона Лиза. Пълно разнообразие от сладоледи. Тук заведенията продължават едно с друго. Ето това е хубаво заведение за ядене. Минава трамвая. Ето това е много стилно заведение. Е много приятно. Не знае дали ще мога да влеза. Вечер има и музика. Сега, разбира се, не работи. Втори етаж. Ето едно много хубаво кафе. À la place, à l'étagage de l'Espagne, mais on aurait peut-être pu prendre. Oui, par contre, ça, ça en bronze encore plus. Try
чудесно кафе. Вълшебна уличка на приказките. С музика от приказки. Най-различни приказки. Буквално се потапяш в приказен свят. Qua, guarda. Poi qua c'è un altro strascico. Ma io sto qui, ma io sto qui. Io sto qua. ¿Cuál? En la latina hay... Ah, sí, acá. Creas al centro, creas isole, bene, e ne fa calare. No, noi pochi. La loya su majeristica.
No photos, no video. Буквално на уличката е другата част, която Коледа обикновено е много добре украсена. Ще ви покажа. Защото сега е затворен. Но за Коледа е приказно в тази другата сграда, която е. Сега, за съжаление, е затворено. Ето, буквално е до другата част, която ви показах. Между другото, тук има на много места помещения да си оставате багажа, така че може да се възползвате буквално до Little Cook. От мен за сега и до скоро, въпреки че тепърва почва нощния живот в Атина, но за днес толкова. До скоро ще ви покажа още много интересни неща тепърва. Чао!